Здравейте! Аз съм Цветан Томчев. Започваме поредица от изповеди на хора, преживели ужаса на събитията след 9 септември 1944 година, които нарекохме разкази от преизподнята. Над 30 000 човека са изтребени по най-животински, безчовечен, ужасяващ начин само за 100 дни след 9 септември до края на годината из цяла България. Това става по заповед на Москва, директно от Сталин през Георги Димитров до неговите платени слуги в България. Без съд и присъда, в ями, окопи, в кладенци, в шахти, по полетата на България, по дерета, с топори, с прътове, с ножове, клещи, за гръкляна е прекратен живота на тези 30 000 невинни хора. Това е забранена тема. Беше забранена до 1989 година, но остана забранена или по-скоро забравена и до сега. За нея не се говори. Не се говори за наследниците на убийците. Каква е тяхната съдба? Има ли изкупление? Има ли възмездие? В новата поредица, която започваме, вие ще видите разказа на две сестри от село Върба, Радомирско. Двете сестри, Катерина и Николина, загубват своя баща веднага след 9 септември. Той е изведен от къщи, изчезва безследно и после бива открит заровен в едно дере край селото. За ужасяващата история и за живота на двете сестри гледайте техният разказ. Баща ми е убит на 2 октомври 1944 година. Нищо не знам. Какво да ви кажа, като нищо не знам. От предания, от възрастни хора, от моите близки, които аз съм живеяла с сестра ми, която е 8 години по-голяма от мене. Наско Мандаджиев беше написал в статията тогава, че дори и пред паметта на баща си не мога да кажа нещо, което не знам. Имах вестник от 1945 година, празнични новини, 12 брой на журналистите, в които има публикувано на Народния съд. Осъждат се тези, оправдават се тези, другите на години. В този вестник, който е бил крит от нас, най-близките му, намери се, може би след... Аз имах и дъщеря деца родени. Това е било... Усиновена съм на друго място, криело се от мене, че съм усиновена и така нататък. И днеска нямам документ за усиновяване. Така че това, което ви казвам, в този вестник, първото пише състава на Народния съд, след това пише осъждат се на смърт, изброяват се поименно, оправдават се и в тези оправдават се е споменато името на моя баща. Аз просто не го... И вестника беше крит от нас и съвсем случайно го открих. В България, главен редактор Тошо Стоянов, присъдите на Народния съд.
От 50 години съществуването му. Това е моя баща. Когато вземали са го вечерта баща ми и веднага ги карат и ги убиват. Никъде не са ги. Так, това съм чула. Нали? И нищо не ви почерпих, така сега са... И това. Така че и той почина. Балабанов се казва. Той е дошъл на другия ден. На татко също е бил приятел, но той е връл комунист, работила в 6-то. И това обаче, като е дошъл сутринта, татко е бил убит. Така че... Но тия неща не съм ги на внучката, не знае. Децата ми така горе-долу знаят повърхностно някои неща. Орисия. На 8 години да останеш без баща, на 10 без майка, каква може да ти е Орисията? След 2 години и 7 дена дедо ми почина, защото му беха казали къде са го заровили и той имахме ниви там, отишъл все едно да види нивите, какво се е изкарало и мали. Жито там са сеяли. Отива и разрабя точно там, къде са борач Тюрит и намира хора. И започва да ни обръща, за да види кой е баща ми. Третия е бил баща ми. И той като баща искал да го хване за ръцете, да го пригърне. Но нали това е било на пролета, той есента. Пръстите на татко, като го е пригърнал, останали в ръцете на дедо ми, а той падна. И дедо ми пада там, откъсва му с едната клапа на сърцето и пада там. Колко е лежал, той си знае. И по едно време идва някакъв овчар с овце. Ама той го познавал заедно с служили от кошарите бил. И като го погледне тия разровени неща, уплаши се и остави овците и почнал с него да се занимава. Да го събуди, да ударял го, сипвал му вода, и той по едно време се свестил. Заровили там труповете, къде са наново, и го отвел по-ека до вкъщи. Овците ги оставил, казал те, че си отидат. И така дедо ми заболее. Живя 2 години и 7 дена. И него, той умрел петък. У събота го погребаха, у неделя вечерта умре баба ми. И той имаше един брат, а 4 сестри. А брат му още като дете се е родил с сърце. Болно сърце и изобщо нито е работил, нито е... Но нали са го крепили, бил жив. После като видел тия неща, тая развитието на нещата, след половин година умири той. И след половин година умири майка ми. И ние бехме, сестра ми беше прибрана, а аз останах на татко при една сестра, госпожица беше, не се беше още оженил. И като се ожени тя, аз няма къде да ходя. Не може да ме остава тук къщата сама, защото съм голема. Започнах вече гимназия да учим. И ми дадаха при баба и дедо на майка ми, при баща ми и при майка. Ма там имаше една война. Господ кокалите да ни прибере. Тормозеше и мене и баба, защо съм отишла там. Къде да ходя? В гимназията започнах да учим. Нема средства, нема мизерия. Летно време работим, имаше, като излезнеш от Върбах за Кюстендилна, натам имаше, казваха го, земеделското. Дървчета пресаждаха, други имаше коне, такива неща, земеделското. Ходах да работех там, летно време да изкарам нещо, да мога през зимата да учим. Добре, ма понеже татко убит,
От гимназията имаше една Рибарова партизанка, беше и дойде да предава по политикономия, па после стана по български да предава. Като разбра, като ме почна, имаше Катя Добродолска и тя ни предаваше по български. Беше дошло ред да се бие тук канцеларията с нея. Добродолска ме защитава. Дете съм, не съм виновна за нищо. Дори той не е имал престъпление, но дори да е имал, аз съм дете, не съм виновна за нищо. Тя не. И като ме заяде, и аз в 11 клас се ожених. Къде дидем? Нема къде дидем. От тук война ми, оттам. Така.